Здравейте. Защо излизам от басейна и сега ще направя една панорама на басейна. Намирам се в Монпелие и намерих един прекрасен басейн. Не голям, но с много интересна конструкция. И сега ще ви запозная с него. Има малък плаж. Много голям. И вижте къде. Ето го самия басейн. Много интересно съоръжение. Виждате, като един купол е полусфера, която се отваря на една четвърт, може би, и позволява и басейна от закрит, става открит и позволява да се направи плаж. Прекрасно съоръжение, достъпно, на много достъпна цена. Цената е 3 евро за инцидентно посещение. С карта, която предполагам, ще е много по-евтино. Напред с обликалните, хранските, новото мъжките с обликални. И това е, така се нарече, плажа. Другата част, виждате, сферата се парзали по една релса. Има маса за тенис. За тенис. Спасителя. Хало. Всички тези неща са достъпни, безплатно, влизат в стоеността на посещението. Еми, малки пичове си играят. Неделя е, басейна е пуст, но едно от красивите и достъпни съоръжения за клиент. Отново направих една тренировка от около 3 км, 3 км и малко. Това е басейн. Ето малка конструкция, тази част, която се отваря. Върши най-голямо е по площ. По моя преценка взема не повече от 4-5 декара. Като площ, в нея е 25 метра басейн с 4 коридора, с обликални задушване. Самите са обикални. Душовете. Добре съм. В огледалото. Писуари. Туалетни за инвалиди. Сушилно. И шкафчета. С монети. Като във всеки магазин. Където може да се ставиш облеклото. Тук се излиза. Това е съоръжение. Дяло съм навибилял всичко от съм. Като слон се става нашата работа. Защото не мога да се въдни килограм на процедури, качвам. Слушки, поздравям всички.